Посредственост. Харесва ли ти посредствеността? На мен не ми харесва. Стига посредственост. Стига средни резултати. Стига повърхностни идеи. Стига повърхностни действия. Повърхностни емоции. Омръзнало ми е. На мен лично ми е омръзнало. Вероятно и ти имаш идея. Кое не ти харесва? Кое може да бъде много по-добро в този свят? В твоя личен свят. Това, което аз ще ти кажа за последните години. Не мога да разбера как е възможно талантливи хора да се погубват. Как е възможно смели хора да пропадат вместо да се издигат. Как е възможно хора, които имат толкова много задаване, да не го дават и да се стискат. Това е посредственост. В собствения ми живот, колко пъти съм се срещал с посредствеността. Не е посредствеността на другите, тя също е проблем, но собствената си посредственост. Окей, имам идея, имам талант, като ги имам, нека да изляза напред. Те самите ми дават силата да изляза напред и да ги заявя. Да, естествено, ние всички се боим от това как ще ни приемат, дали ще ни подкрепят, дали ще ни предадат, дали ще ни извергнат. Но това означава ли да останем в безсилието? И моят личен път сочи следното. Докато чакаш другите да те овластят, ти губиш. Докато чакаш другите да ти споделят силата си, няма да успяваш. Сключи споразумение с самия себе си днес. Стига посредственост. Стига се съгласява с това, че нямаш сила. Стига се съгласява с това, че не го можеш. Стига се съгласява с това, че имаш нужда от съюзници. Да, всичко това може би е вярно, но истината е, че ти имаш цялата сила на света, която ти е нужна, за да проявиш онова, което си дошъл да проявиш. И го можеш. А когато ти изявяваш силата си, ще се намерят правилните хора. Когато ти изявяваш качествата си, ще се намерят качествените хора, качествените събития, обстоятелства, организации, които ще те подкрепят, качествените възможности, които ще налеят в теб. Просто ще съединяваш силата си и качеството си с другите. От теб зависи. Ти си потока. Не спирай таланта си, обратно изявявай го. Ако ти се струва, че в твоята организация или в твоя бранш хората не са достатъчно талантливи, или са тъпи, или са продажни, или правят халтури, или как там се нарича нещо, което не е окей, или правят супер комерциални неща, или правят некачествени неща. Човече излез напред. Дай качеството. Заяви се. Не позволявай нещо по-ниско да се случва. Дай на другите ниво. Ако трябва да се съревноваваш, съревновавай се. Не защото има победители и победени. Просто вдигай нивото на цялото. Не си създавай конкурентен смисъл на преки врагове, а разбери, че най-големия враг е посредствеността. Повдигай стандарта. Повдигай вътрешния си стандарт. Не се съгласявай на нищо по-малко. И така повдигай стандарта на другите. Първо на хората, с които си приятел. На хората, с които си в един екип. В една компания, в една организация. Ти знаеш. После на семейството си. И на онези хора, с които имате общи идеи. Намери хората, с които имате обща кауза и повдигайте стандарта заедно. В един момент ще разбереш, стъпка по стъпка, малко по малко, ден след ден, час след час, ти ще повдигаш стандарта на цялото. И така цялото, иска или не иска, ще трябва да се съобразява с теб. Нещо повече, ще иска да се съобразява с теб. Един ден ще разбереш, че ти си пример и модел за подражание и хората те гледат, събитията, обстоятелствата, те чакат ти да предприемеш новите си стъпки. И тогава ще започнеш да наблюдаваш, че това, което искаш да изявиш, всъщност иска само да бъде изявено. И цялото иска да изяви само себе си в много по-добър формат. Стига посредственост. Не го позволявай. Изяви таланта. Изяви добрата визия. Изяви стандарта, който носиш. Не се съгласявай на по-малко. Престани. Не се самоограничавай. Обратно. Отпусни. Отпусни този дух. Отпусни съвършенството, отпусни визията си, дай най-доброто от себе си. Махай бариерите, махай недостатъците, махай слабостите. Спокойно, с любов, с разбиране. Прояви онова, което носиш. Прояви таланта, прояви високия стандарт. Подобри цялото. За себе си и за всички други. Аз съм с теб, Ясен Николов. 100% ще успееш. И не забравяй. Мотивацията е ежедневна дисциплина. Мотивацията е фитнес. Мотивацията е тренировка. Мотивацията е общуване. Мотивацията сме аз и ти всеки ден, всеки час. 100% ще успеем.